Аз е толкова ретро, и вика, зато и не ти носи цветя. А ти носи едно стихотворение. И ти виж когато той си говори, можеш да го казваш. И аз викам, разбира се, микрофон, баща ми и майка ми живи още там бяха. И той се изправя и казва следното стихотворение. Гледам лъва и се питам, лъв ли съм аз и да. Даже в Пердунски ли съм, пея сега да вида. Слушайте вие, бездария, яхнали скверен пегас. Два лъва има България, Симус Пердун и аз. Скромно, скромно, много скромно. Скромно е накрасиво. Един път герой на Народна република България, Борис Борисов, два пъти герой на социалистическия труд и още един беше, пак от известните писатели, два пъти герой на социалистическия труд. И до мен Любен Дилов ме бута, вика, виж Георги, трима човека, седем героя. Non siate ritrosi, o chieti vezzosi, due lampi amorosi, vibrate un po' qua. Felici rendeteci, amate con noi, e noi felicissime. Papa, ele entrou, já vai ali. Ele já vem. Never let me go.
Добре. І палиште